Аз пък смятам, че победител в този матч няма да има и даже Тичков тук мога да те изненадам, казвам, че матчът е 1-1. Веласкес посмъртно няма как да загуби този матч от Сашо Томаш. Аз казвам да повярвам, че той ще загуби тактическа битка от Томаш. Той е побеждавал Емери, а ще загуби от бившия треньор на Верея. Левски печели с 2-1, ще си заложи главата. Много говори, обаче има един начин да разбереме всъщност как стоят нещата и то е да отидем на терена. Какво ще правим там? Дуспи, например. Сериозно ли говориш да биеме Дуспи? Ти също мен, според мен нямаш абсолютно никакъв шанс, но нека да се обзаложим, щом си толкова сигурен, какъв да бъде залога. Много гел имаш по главата. Защото имам коса. На 36 години все още имам доста коса, така че много би ме боляло, ако се разделя с нея, така че ако искаш да заложа нея. Ами освен така да направим. И ти можеш да ми направиш QC също. Моля, снимай това нещо. Гледай. О! Ау! Ице, тай не ме оцелиш летата, моето момче! Честно казано, тази Дуспа не беше никак лоша. Почвам леко да трепера.